Здравейте, приятели! Преди няколко дни се запознах с един много интересен човек. Поговорихме си малко за медицина и той ме покани да разгледам неговия собствен бизнес. И аз днес, след като приключих работа, имах малко път из Greater Manchester и отидох в ерията на Warrington по друга работа и реших да се отбия през неговия магазин. Всъщност това е български магазин, който се намира тук в Warrington. Аз в момента се намирам в Болтън. Това са около 30 на минути път от тук. От Манчестър е горе-долу същото. Но бих искал да споделя, че магазинът е уникален. И сега в този видеоматериал ще ви покажа няколко снимки, които са изцяло авторски, но демонстрират перфектно каква продукция има в магазина. И да, определено аз всъщност си напазарувах и определено мога да кажа, че продукцията е много добра, храната е много свежа и цените са изключително достъпни. В бекграунда, само да уточня предварително, може да чуете една изключително приятна авторска песен, която е направена от предварително създадени 10, между 5 и 10 секундни миксове от NMC. Така че надявам се, че музикалният фон ще ви хареса и ще обърнете внимание на този български магазин, защото стоката е качествена, обстановката е приятна и собственика е изключително готин и свеж човек. Много ви благодаря, хора, наслаждайте се! Един от най-големите позитиви всъщност на този магазин е, че може да пазарувате онлайн, да си поръчате стоката и в района на Greater Manchester, Bolton, Liverpool и цялата тази тук area да ви бъде доставена напълно удобно за вас и до вашата врата.